ще стане на 50 години. За BTV новините Диана Дончев. Днес ще ви покажем още едно от лицата на 2007, избрано от вас, нашите зрители. От 52 000 гласували на сайта на BTV, 1700 души са дали предпочитанието си за футболната гордост на България Димитър Бербатов. Капитанът на националния ни отбор е всеобщ любимец, и то не само заради головете си. Бербатов още няма 28, а вече уверено върви към титлата голмайстор на националния отбор номер 1 за всички времена. Тази есен задмина по брой голове Христо Стоичков, пред него е само Христо Бонев. Но Бербатов го харесват не само футболните запалянковци. Благоевградчанинът е красив, богат и ерген. Занимава се и с благотворителност. Майката на Бербатов, Маргарита, разказва, че още в детската градина малкият Митко станал любимец на учителките си. Обичали го и съучениците му, изявявал се като лидер от най-ранна възраст. Винаги съм отивала на родителска среща без да се притеснявам, защото съм знала, че няма да имам проблем. Той беше много стриктен, не знам, може би защото почна отрано да се занимава с спорт. По-буен бил вкъщи, където с малкия си брат Асен често се сбивали. Хобито му е да рисува, да слуша музика и да чете. Внимателен към външния си вид. Бербатов не признава друга кола, освен Мерцедес. 3 пъти е футболист номер 1 на България. Тази година получи звезда на алеята на славата и титлата почетен гражданин на Благоевград. За съжаление, е капитан на националния тим в период пълен с несполуки. Продължаваш да грешиш и не си поправиш грешките, това вече е глупост. По-добре ще останем тук, защото ако идваме там, пак ще ни напълнат кошницата и ще берем срам като последния. Трябва да се научим, че когато се играе в футбол, трябва да се мисли предимно и много неща ни достигат, които трябва да поправим. За сега Бербатов играе за английския Тотнъм, но слуховете за трансфер на звездата в Манчестър Юнайтед не спират. Какви подаръци